На разходка в парка. В едно слънчево утро кака Минка се разхождаше в парка с много зеленина. Изведнъж се озова по пътека, дето клоните на ниските храсти бяха направили тунелче. В началото на пътечката над главата й подскачаше шарено птиченце. Видимо беше неспокойно. Кълвеше си постоянно едното краче, на което беше вързано конче. Кълвеше го и с хода на кака Минка се движеше. Тя вдигна глава, видя го, че бе неспокойно и продължи. Няколко крачки напред на нивото на очите й се беше сгушило женското от същата порода. То се смути и още повече се сви при минаването на кака Минка. Птичето, което се движеше над главата й, не забеляза другарчето му и продължи да подскача от клон на клон неспокойно, като си кълвеше крачетата. Кака Минка с болка сподели на скрилото си птиче, че не ще го издаде, защото не знае причината, защо са се скарали. А на птичето, което я следваше, му отговори по-човешки, че не може да му помогне. Така излезе от тунелчето, в което бе попаднала кака Минка и разбра, че не само хората имат преживявания, но и птиците и животните.